Добър вечер, уважаеми зрители на EM Channel. Мястото е сигнал и Дуна парка, отборите са Борусия Дортмунд и Реал Мадрид. Отново ставаме свидетели на мач между тези два отбора. Спомняме си минали сезон в Шампионска лига, когато Борусия и Реал бяха в една група, а после си се изправихме и на полуфинал един с друг. Доста голова си менкаха тези два тима тогава, да се надяваме, ще се насладим на доста вълнуваш двубой днес. Виждаме ставите на двата тима. Те вече са на терена, чакаме на първия статистически сигнал. Главен съдя на тази оргия ще бъде Максимилиано Рекобедо от Чили. Аз ще използвам възможността да ви запозная с съставите на двата тима. За домакините от Дортмунд на вратата с номер 1 Роман Вайнефелер, номер 19 Кевин Гросройс, номер 25 Сократис, номер 15 Кумъл, номер 37 Ерик Дур. Двойка централни... Двойка опорни полузащитници си ще действа Себастиан Кео, Нури Шахин. И пред тях ще действа трилото с номер 17 Пьер Емерик Обамян, номер 10 Хенрих Мехтериан, 11 Марк Ройс, а на върха на атаката ще Кейси Робърт Левандовски. За Реал Мадрид горе-долу същите, просто с различни номера футболисти. Ето и свирката, първата свирка за този двубой. Дурме с кожения овал. Ройс. Дурм. Хумелс. Топката е притежание на немци. Грос Ройс към Шахин. Добре, там се опита да изведе Робърт Левандовски. Серхио Рамос на пътя на тази топка. Роналдо. Остава, бе. Вече екрана ми се скри нещо. Роналдо към Бензема. Прекрасно включване тук на кадревия Марсело. Удар! Не, това трябва да центрира и Ваня Фенер там никак не е убедителен. Ето че тук космите на играчите на Борусия едва не настръкнаха. Алонсо към Роналдо, не успя подаването тук на Кристиано Роналдо. Ройс, той бърка с подаването си. Гарет Бейл, толкова пари източи Гарет Бейл от Реал Мадрид, дали ще може да ги върне. Уелсеца, Марсело. Прекрасно видя включването на Лука Модрич. Той с центриране, Дун се намесва там. Топка това, че остава краката на Бензема, който шутира към вратата. Близо мина тази топка, в крайна сметка няма попадение. Гроскройц към Обамеян. Първа опасна възможност за балерините. Шахин. Към Рамос. Кой е па сега, бе? Ало! Охо, здравей! Да коментираме тук един матч, нали? Трябва да вземе хляб. Алонсо сега стреля! Какво? Абе не, бе, не на тебе, бе, на тоя Алонсо, Алшави Алонсо, нали го знаеш от Реал Мадрид. Нали ти казах, коментирам матч. Футболен двубой коментирам в момента. Аз коментирам футболен двубой. Да. Еми как, 0 на 0, Реал Мадрид едва не кара. Ага, обаче, тук обаче Дурм с много добър удар застраши вратата на Лопеш. Какво? Абе не на тебе, бе, нали ти казах, че коментирам двубой. Футболен матч между два тима. Един срещу един играч, 11 играчи, полеви играчи. А, ти ще ми кажеш. Да, чакай сега, Бензема, тук бе долу добре действа тук французина. С прекрасно подаване намира Ди Мария. Той към Роналдо. Какви насело ли? Им бяхме миналата седмица. А, да бе! Ей, то човек бе и какво? Ама... Ма и барбекюто направим. И не ни е покарил. Удар сега! Над Левандовски! Лопеш пак спасява! Не бе! Не ли ти казах футболен матч коментирам? Карвахал. Добре се опита да намери и Бензема. За краставиците ли?
Абе, чакай бе, човек, бе, нали ти казах, ще ги дам. Ще ти ги дам, когато са готови. С доматите, чушките и компотите заедно. Ако искаш компоти, пък не искаш те компоти и майната им на те компоти. Какво? За риба да ходим? Каква риба ще ходим? То жега. Казвам, че е жега! Каква риба ще ходим? На каква риба? Ти сега говориш глупости, колкото да не заспиш. Чакай сега, че съм на работа. Нарушени тук. Полза на Реал Мадрид и отново шанс на за белите да изпратят топката. В... чакайте, че ми спря. Дай си поема дъх. Топката в пеналтерията на Борусия Дортмунд. Кел към Обамаянг. Към Левандовски. Той с прекрасно подаване намира Ройс, който връща отново подаването. Левандовски! 1-0! Е, бати гол, ало, чуваш ли ме, бе? Бати гол, крато! Не, бе! Не аз, той, Левандовски. В момента коментирам матч. На работа съм, да. Какъв гол, уважаеми зрители, или поне ако има такива, 1-0 за Борусия Дортмунд в 36-та минута с гол на Левандовски. Та кажи сега, кое да местим? Бидон ли? Е, бидона го преместихме отдавна. Онзи синия бидон. И ми да, махнахме го, там вече не е в двора. Шахин много добре намери тук Марко Ройс, с влада няма, той се центрира към Левандовски. Там Рома Рамос изпреварва събитията. Модрич. Прекрасна намеса тук на Мац Хумелс. Какво чакай, бе? Чакай да пренеса там. Какво сега искаш ти? За риба няма да мога да отида, защото е много жега, плюс това няма да има достатъчно улов. Само ще седим на жегата. Що, вие кога заминавате? Да бе! Стреля сега към вратата! Чакай бе, чакай, че стана печо. Тук те не могат. Един гол едно по време го пекат, тук не могат вкарат да изравнят резултата. За Реал Мадрид ти говори. Абе, не ли ти казах бе, човек бе? Коментирам матч. Футболен матч. Борусия Дортмунд, Германия срещу Реал Мадрид, Испания. Много добро подаване към Ройс от съдене засада. Ето, точно така. Вижда се ясно, че дори с малко е в засада немския футболист на Дортмунд, Шахин. Чакай сега, кажи пак, чай, че прекъсна. Няма да ходим за риба. А плюс това кажи кога да ти да събера краставиците. Момент. Това е всичко, уважаеми зрители, за първата част. Разделяме се за кратко. След това отново се връщаме на сигнал и до на парк. Кажи сега. Чакай, джуй, бати. Кажи, краставиците и компотите ти ги носа, другата седмица ти ги пращам. Като няма бъдеш вкъщи, на кой да ги пратя по дяволите? Ето ни отново, уважаеми зрители, на стадиона. 1-0 за жълточерните срещу белите. Бел. Добре подаде към него. Модрич. Връща пас към... забравих сега вече Карвалхал с топката. Ало! Момент, уважаеми зрители, изчакайте. Пращам ти краставиците. Доматите, ако искаш, и компоти. От зарзали и от праскови имам. Също така мога да и от диня да ти направя. Вайнефелдер тук буксира. Уважаеми зрители, извинявам се отново, но... разговор по теб. Михтериан с топката. Добре, намери тук Емерик Абомяк. Много бърз футболист е габонеца. Село пресича този пас. Ало! Не бе, не! Ох, боже, боже, футболен матч коментирам, на работа съм. Да. Нали ти казах кой е? Борусия Дортмунд, Реал Мадрид. Та, чакай сега, кажи ми ти сега, кога мислите да пътувате? Не, Бензема е 1-0, 1-1. Чакай бе, не ме обърквай, 1-1 е. Не, засада имало. Засада. Точно така, добре отсъдена бе тази засада и разсадът се остава 1-0. Ало, ще затварям, ще ти звънна след матч. След матча ще ти звънна, айде. И... извинявайте, уважаеми зрители,
просто имаше важен разговор за провеждане. Не сме изпуснали чак толкова много. Матчът не е много интересен, няма много положения. За сега тук Марко Ройс. Тук Левандовски успя да открадне тази топка и с прекрасно подаване намира Мхитарян. Той от своя страна овладява без обиколено трима защитници на Реал Мадрид. Защитата се справя успешно с тази опасност. Ало! Абе, човек, нали ти казах след матча ще ти звънна, бе? Да, и... Да. И от банани имам, да, от банани също ще ти прати и обелките, ако искаш. Да. В синя щайга ще бъдат. Обелките са в жълта, бананите, компота от банани, не знам как ще го направим, но ще го направим, естествено ти си ми приятел. Ще го направим, той ще е в зелената щайга. Да, отляво ще бъде. Абе, да бе, и краставиците, и доматите, а трошийка искаш? Много хубава трошийка, с картофче, морковче. Зелено домач искаш ли? Меродийка? Ах, не искаш. Искаш, ти пратя 2-3 буркана. Имаме много хубава ракийка такава, греена. Направо да ти пръсне кофата. Искаш ли? Айде и ракийка ще сложим. Кажи сега ти как са децата там, как е жената, децата. А, браво, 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 щом така. Кел е с топката, бати се, а село, къде бе село? Чакай, тук един стреля, ама стреля, защото разбрал, че има топка в ръката и трябва да изпрати някъде. Не бе, не на тебе бе, на той е от футболистите, тук говоря, Себастиан Кел. Кел, Себастиан Кел, футболист на Борусия Дортмунд. Ти са, къде сте сега вие? На морето ли? Ама къде? Там? Ого, значи имаш парички. Парички имаш. Добре, ми кога ще се връщате? Кео, отново към Мхитарян. Марсело там присъща този пас. Кео възможно да шутира. Така към Обетя, Ди Мария към Бел. Много добро подаване на Гарет Бел към Карим Бензема. Той към Роналдо. Роналдо прекрасно намира Бензема. Защо не тръгна балерината? Абе не бе, не ти бе, Бензема. Чакай сега. Кажи ми докъде бяхме стигнали. Значи, пращам ти бурканите с краставици, чушките, трошийката и бананите. А и ракията. А бананите обаче, нали знаеш, има две щайги. Едната е със самите банани, плода, а другата е с обелките. Сега грешка в отбраната на Дортмунд и един на един! Асиери Раменди в 84-та минута изравнява резултата. Абе, ало, чакай момент. Виждате отново ситуацията. Дурм тук сгреши. Не се разбраха с Роман Вайнефелер. Разсвети се младия германец. Не германец. Да, германец трябва. Що ми играе? Тук е германец. Футболист на Дортмунд. И един на един. Сега Левандовски да потесна с дълго подаване. Не, това е Мхитарян. И ракийката ще прати. Добре. Окей. Кажи сега, ти с каква кола си? С тази старата? Ама си я сменил ли бе? И как ти? Нали нямаше купнат грош? Как така изведнъж превърна всичко свое, а? Викам, нали нямаше пукнат грош, бе? Как така превърна всичко уж твое, а? С желание. Това като го каже някой, ми бърка не знам къде. Ди Мария към Каземиро, Бео. А Каземиро е влязъл в прощавите, уважаеми зрители. Не видях на кой, трябва да сте видяли, то си пише. Ди Мария стреля и лопе, и той бе, Вайден Федер спасява. Корнер за Рао Мадрид. Центриране на... не знам кой беше. Марсело тук с опит за силен удар. Обамеян. Отново подхващат контратака в улицата на Борусия. Роналдо. Добре се измъкна Роналдо. К-
Какво? Чакай момент, ще ти затворя. Отиваме в двете продължението 2 по 15 минути. Ще звънна след 30 минути. Айде! Уважаеми зрители, приятели на футбола, връщаме се обратно на Синай Дуна парк, където Борусия Дортмунд и Реал Мадрид играх при равенство 1-1. Гол за Борусия вкарал Роберт Левандовски от 36-та минута, а в 74-та минута бе и минутата, в която той е Яраменди отбрази изравнителния гол. Топката отново е притежание на Дортмунд. Левандовски към Мхитариан, Ройс, Шахин, Левандовски отново. Левандовски с дълъг пас към Марко Ройс, който успява да... Не, това е Дурм, бе, хора. Дурм, добре се пребори тук Дурм. Ройс. Ройс шутира право в ръцете на Иго Лопеш. Ало! На работа съм, кажи. И нищо на работа съм. Около 20 минути ще бъда готов, да. Трябва ли да взимам нещо от пазара, от била, от това? Еми, нямаме ли, явиш? Айде, аз ще изчакам, де. Трябва да пише това в пастета трите прасенца. Вижда ли имаме, да. От свинско, от какво? От плодове. Или трите прасенца? Да. Виж. Имаме ли достатъчно? Добре, аз ще взема. Нещо друго искаш ли? Ройс стреля сега, обаче Лопеш пак спасява. Абе не бе, тук коментирам матч, нали това ти кам. Матч коментирам. Футболен матч коментирам. На работа съм, да. А, знаеш кой ми се обади, бе? Тоя, Иво. Е, ми какво, вика, да му изпратим там. Пак проси за храна, то е ясно. Вика му да изпратим нещо от село. Краставички, трошийка. Иска някакъв компот от банани, което не знам как стане. Компот от праскови, ракийка ще му пратим малко. Момент само. Уважаеми зрители, това е за първите 15 минути. Останете с нас за втората част. Ето ни отново, уважаеми зрители, гледайте, аз ще проведа разговор, няма да бъде за дълго. Вие си гледайте. Ало, кажи сега. Еми, ще му пратим пълно френ, не ми се обади са. Ама му кажа... Рой се с топката. Не бе, не топката бе. Топката. В момента коментирам матч, айде. Кажи какво да купувам. Този, има ли достатъчно от пастета, не разбрах. Добре. Ще купа две паковки там, консервени кутийки. Айде, някакви плодове там. Има ли пъпеш достатъчно? Има, но не за всички. Значи да взема. Добре, айде, ще взема и пъпеш. Чушки ми седат много. Много ми седат чушки, ще ти взема до вечер да я направиш пълнени с каймичка. Добре. Момент само, Мхитариан отнема тази топка, Мхитариан възможност за втори гол, да, това е гол! Херих Мхитариан на 115-та минута, 2-1 за Борусия Дортмунд. Ето че след грешката в защитата, арменски национал се възползва по прекрасен начин от грешката на Серхио Рамос. 2-1 за Борусия Дортмунд, 115-та минута. Ало. Не чакай, топ, кара тук гол е бати гола, значи те... Уж се славят добър отбор с история и правят латински грешки. Та кажи са, чушки ще ти взема. Зелени, червенки и сърмички може, ама айде да не те притеснявам. Чушки ще ми направиш. С кайма, имаме ли кайма? Значи и кайма да взема. Добре. Нещо за пиене? Какво? И
Или ще взема, къде трябва ще взема. Колко да взема? Добре, ще взема. Забивата стреля и Баяка не спасява! О, какъв бе този удар на заменили Бензема в Романата. Това е всичко за този двубой. 2-1 за Борусия Дортмунд. Чакай за момент. 2-1 за Борусия Дортмунд, уважаеми зрители. Робът на Левандовски, 36-та минута. Асиери Раменти изравнява 84-та. Хенри Мхитарян прави разликата в 115-та минута. Надявам се да ви е било интересно. От мен е приятна и спокойна нощ. Ало, виж сега, ще купим от това. Ще купим от сиренето.